Това не е сюжет, измислен от автори като Били Хейс и Уилям Хофър или от филмовата версия на Среднощен експрес на режисера Алан Паркър. Това са факти от турската реалност края на 2017 година. В 14-та година от управлението на режима на Реджеп Тайип Ердоган 668 бебета и деца и над 17 000 жени са вкарани в турските зандани след опита за преврат на 15 юли 2016 година. И всичко това е законно, благодарение на обявеното извънредно положение в страната, което на всеки 3 месеца се удължава вече за пети път. Основното обвинение към задържаните жени е членство в терористични организации. Те нямат присъди и затова 668 от тях са в затворите, заедно със своите бебета и невръстни деца. Според данни от Министерството на правосъдието в Анкара, само пеленачетата до 12 месеца в затворите са 149. Между 1 и 2 години са 140 деца, а между 2 и 3 са 124. Общата бройка 668 означава, че почти всеки ден след опита за преврат през миналата година в турските затвори е влизало поне по едно дете. Кому е нужно всичко това? Нима сълзите дори само на едно дете правят Турция по-хуманна, по-демократична, по-устойчива и по-цивилизована. За щастие да не говорим. Не, но просто управляващият режим страната вярва, че така ще остане на власт по-дълго, ако ще след него да има поток от детски и майчини сълзи.